Здравейте, приятели! Тук сме на щанда на ATEC, на изложението IWA в Нюрнберг. Сега ще ви покажем част от новите продукти, които може да очаквате. Започваме с новия ATEC H3, който е с изцяло нов вътрешен алуминиев дизайн, с стоманена основа. Идва в тази много красива кутия. Продължаваме с техния тънък и много красив супресор Optima 40. 40 е за техния диаметър. Идва и с интегрирана дулна спирачка на самия супресор, с стоманено ядро и алуминиева обвивка. Продължаваме с техния снайперски супресор, изцяло стоманен. Той се поставя директно върху дулна спирачка, която седи върху самото оръжие. Той също идва с дулна спирачка, която подобрява точността и намалява отката. Приключваме с техния AR-40 с 4 и с 3 модула супресор, изцяло стоманен, предназначен само за полуавтоматични оръжия. Новото при него е, че той идва директно с бързо закачане върху флаш хайдер, който седи върху самото оръжие. Очаквайте ги скоро в Zarimex.